Вицепремиерът и министър на околната среда и водите Борислав Сандов излъчи онлайн опита си да направи проверка в ТЕЦ Брикел в Гълъбово. Вие току-що приключихте планов ремонт. Не сте отстранили нищо. Не изпълнявате ангажиментите си по комплексното разрешително. Отвсякъде има неорганизирани емисии. Това е в абсолютно нарушение на закона за опазване на околната среда. Защо по думите на екоминистъра охраната на предприятието не за първи път спъва проверките на институциите? Отговорът сега. И така, включваме на живо вицепремиера Борислав Сандов. От него ще разберем дали всъщност успя въобще да разговаря с някого, от когото зависят отговорите на въпросите, които поставя видеото, което той публикува в социалните мрежи, кадри с гъст дим, който излиза от комина на централата и неговата среща с охранителите там. Това беше, което видяхме. Добро утро, господин Сандов. Кажете ни, защо отидохте на място? Добро утро. Защото, правейки проверки от разстояние, ние виждаме едни прекрасни резултати, как всичко е наред. В същия момент очите ни някак си не могат да ни излъжат, че това, което виждаме, не е онова, което пише в докладите. Реших, че трябва да отида лично, без да информирам никого, включително собствените ни контролни органи, които са на регионално ниво, за да видя каква е ситуацията и се натъкнах на нещо много грозно, за което съжалявам, че в този хубав неделен летен ден ще трябва да си го кажем, но в България има места, които все още са феодализирани, в България има места, които все още държавата отсъства. Това през годините е натрапвано значително, включително чрез определени консултанти, било то консултанти към предприятия, които са истинските им собственици, най-вероятно, или било то консултанти по охрана, каквито видяхте в видеото, ако е показано по-рано, защото аз само ви чувам, но не мога да видя. Но в петък, след като имах посещение в Стара Загора, говорих с представителите на РИОСВ, разбрах, че нещо куца, нещо не е както трябва и че явно новият директор бива заблуждаван от определени служители, тъй като има нов директор там, а старият, навярно, е прикривал определени нарушители. Реших, че трябва да отида лично, включително без да се обадя на полицията и мисля, че това беше нормалното, защото след като дойде полицията, установих с очите си, че те всъщност са добри познати с хората, които са консултантите по охрана, така както се представиха по-късно, когато дойде полицията. Господин Сандов, кажете ни, кои са нередностите, които открихте там? Нередностите бяха много видими. Всъщност, от това предприятие от комина излиза черен пушек. Не би трябвало да е така. Но по-големия проблем е, че всъщност, ако черния пушек, ние някакси имаме някакви уреди, които не знам колко са надежни, ние те първо ще ги проверим, а които мерят при комина, то 2/3 от всичките емисии, от всичкия този дим и прах, излиза не от комина, а излиза от сградата. Точно както беше случая в ТЕЦ Димитровград, в ТЕЦ Марица 3 Димитровград, където неорганизираните емисии, това са именно тези емисии, които не излизат организирано от комина, а излизат от всякъде другаде, защото не могат да бъдат заловени, където са, когато не излизат от комина. А те бяха в огромен мащаб, видими. Абсурдното беше, че дойде изпълнителният директор на предприятието, това беше и в началото въпроса ви. И с него стоим и гледаме и казвам, това е видимо черен дим. Той казва, не, това е бял, това с изпарение е бяло, не е черно. Разбирате ли докъде сме се докарали, но това беше един своеобразен стрес-тест за нашата институция в региона, която трябва да контролира процесите и да прави измерванията. Аз установих, че всъщност контролът е ефективен. На място се оказа, че има извънредна лаборатория, мобилна, която на няколко месеца прави такива извънредни проверки, за които аз разбрах чак на 40-та минута, след като бях на място на терен и вече бях се обадил на нашите контролни органи. След като разбрахме за мобилната лаборатория, познайте къде се намираше тя. На възможно най-отдалеченото място, прикрита до една стена, за да може гарантирано да не хване това, което виждам с очите си на място и да не измери въпросното замърсяване. Това означава много сериозни пропуски, вероятен чадър от представители на по-низките нива на контролните институции на Министерството на околната среда и водите и Регионалната инспекция по околна среда и води към Стара Загора, заради което ние предстои да направим много сериозни проверки, а също така, освен кадрово, че ще трябва да последват смени, трябва да обновим изцяло апаратурата си,
да сме сигурни, че купим, че ще закупим нова апаратура, която категорично ще измерва и показва в реално време, във всеки един момент, какво се случва там. Включително с камерите, с GPS-ите, за да няма възможност някой да прави фиктивен контрол и така да подставя под въпрос и в риск здравето на хората, които живеят в региона, а те отдавна знаят, че там нещата са драматични. Между другото, аз само за 40 минути, в които бях там, трябва да ви кажа, че цял ден не можех да се отърва от носоглотката пълна с сажди, с прах. Отвратително. Не знам как работят хората там. Аз дори пуснах сигнал до инспекция по труда, защото съм убеден, че те работят в нездравословни условия там. Министър Сандов, разбирам от това, което ни казвате, че вашите служители, по-скоро бихте казали, че служат на феодала, който стои за това предприятие и за това, което вие казахте, че има феодализирани места в България, отколкото на вас, като министър, който отговаря за околната среда и водите. Колко от вашите структури са на подчинение на други хора, а не на министъра? Със сигурност някои служители са били в подчинение, са опъвали чадър и са прикривали нарушения. Вероятно тук става въпрос за корупция. Ние нямаме правомощта да обследваме всички подобни връзки, но ще ангажираме други контролни институции и други правоохранителни органи, които да се занимават с тази тема. Само ще обърна още едно внимание. Правят се едни предписания, правят се едни констативни протоколи, установяват се уж едни нарушения, всички падат в съда и нито един не се обжалва на втора инстанция. Това ми беше казано, което е потресаващо. Нормално е местният съд, вероятно има свързани лица, работят роднини, да падат. Но как така нито едно от тези паднали на първата инстанция в местния съд актове към предприятието не е обжалвано на по-горна инстанция? Това говори за вероятно умишлено прикриване, а може би и съставянето на тези актове също е ставало по фалшив начин. Освен за Стара Загора, където явно е имало много сериозни пропуски, аз се надявам, че новият директор, която е там от около две седмици, след като проведохме конкурс, ще може да ги установи, ще може да заздрави тази структура, за да може нашето министерство и нашите регионални институции да извършват контролните си функции, защото това е в основата на Министерство на околната среда и водите. Ние имаме основно контролни функции. А иначе за други институции, аз правейки този стрес тест, всъщност установих как мога да заловявам определени нарушения, ако има такива, и определени прикривания на осъществяването на контрол. Имам така бележки за още едно-две места, но като цяло по-скоро това е изключение, мисля. И вероятно тук е свързано с много сериозен натиск, заради това са големи предприятия, те изкарват изключително много пари, особено сега при високите цени на електроенергията. И дълги години не са пипани. Те просто са били без така някакси оставени в страни, заради може би своите консултанти. Явно в България да си консултант е нещо много важно и ценно. Благодаря ви, министър Сандов, за това включване. Очакваме ви следващата неделя в нашето специално предаване на живо от Бургас, където пък с вас ще говорим за всички болезнени казуси по българското Черноморие. Борислав Сандов на живо в тази неделя. Разговаряхме и с изпълнителния директор на Брикел Стара Загора, Янолин Павлов, и му изпратихме писмена покана за интервю, за да чуем неговата позиция по казуса и потвърденията на вицепремиера Борислав Сандов. До момента все още нямаме отговор на нашите въпроси.